Ti samo za srećim patrona od Rad Nemski. Hajde! Hajde, beha, hajde! Ha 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 ha.
се да поздрави баща си, майка си и всички гости, които са уложили малко семейство Албанско. Заповядат да даряват младоженците Биринчи Къстаров Агелцин. Сарадан Чожук Таров. Айде, че времето напредва. Алай, япан, айди, казан, нарчек и синама, айди. Айди, че оркестъра, още малко и... Асталего. Айди, че ще дона здича, манче. Бързо четката от Левски и Юлдуска.
Почваме с нея от подаръците. Къде е булката, бе? Взете къде го? Дайте чантата, чантата дайте, айде! Камерата, снимай! Седите! Снимай нечин! Камерата не се иди със това. Няма, няма, не казваме нищо, викам да снимаш шумата. Пидиселева от партачетката Йолдуска от Левски. За малкото семейство. Да са живи и здрави, да ги ледат, да имат близнаци. Айде, Динки, чек пати шаро. И за окестера 10 дева! Thank you.
Haydi. Hadi yapacağımız pazarat size. 50 euro Hamut Dayısından. Kurnaz'dan. 50 euro Dayısından, Kurnaz'dan. 50 euro. Bir köcek isteyeyim. Gayda, gayda mı? Nasıl olur? Hadi gayda, gayda güce, gayda. От майката на булката. Петесе евро. Хайде бир кечек, замолзен сте. От булката, лелята, 40 лева дава Фатмето, която е в Германия. Хайде ги чека, Анди Германия.
Haide. Приятелка на лелята, 50 лева. Хайде, бати Шаро, ти си. Славянски кичек. Ани Барис Славянова. Ани Барис Славянова, хайде. Приятелка на лелята. Втората майка на булката. Втората майка на булката. 50 лева. Хайде, славянски кичък. И 10 лева за оркестъра, хайде. Хайде, патранке. Оркестъра, благодарим. Айде, има ли някой? Гелинин Дайсы. Ачана Маяжу Кандей. Първо начало за музиката 10 лева. Айде, бир гелин алдык да биз. Айде. Haydi. Yine gele güzel bizde, bizde, bizde. Yine gele güzel. Haydi davay, слушай то. От лелята на булката 20 лева. Хайде, бъде Османе. Албанско, албанско. Оста. Хайде, бъде Османе. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева. 200 лева очичето, буйчето Осман. Хайде един кичек, далайски кичек, я ваш, я ваш. Сокарава се.
Haydi. Beckham. Beckham. Haydi da beni unutmazsın sen apro. Hadi sen ki de sen de bu mesaj da şey beni unutmaz işte benim aynı. Şarko. Уторханчо 20 лева. Очичето 20 лева. Ади Ана. Hadi 20 lira ot babata. Ot brdu çeda 15 lira. Ot brdu çeda 40 lira. Dobre. Hadi batko, ti si. От кумшиката 10 лева. Какъв Ваня? От бати Северин 20 лева. Може батко, да? Няма проблем. Няма шанс да ми майче. От бърдочетката 20 лева. Пак от бърдочетката 20 лева. От чучурка 20 лева. От Салин 20 лева. От Фатмето 20 лева. Hadi bir köşek be çocuklar. Hayır sana oyun değil mi okudu? Hayır. От беката 10 лева. Бати Иврамчо 20 лева. От Васко 10 лева. Хайде бир кечек, хайде.
От Лелята и Войчето 50 лева. Леля Натка. И бати Пламенчо. Живи здрави. Бабата на Нурай. Прабабата на Нурай. Е, какво правиш ти, бе? 20 лева. Нищо, събирам парива. Много съм пушил. Чичето на Нурай. 40 лева. От Натка 10 лева. Айде, Бирки, чекай, айде! Офицера 10 лева. Бърточетка 10 лева. Алимето. От сватовите Зинчето и Орхан 20 лева. Са живи здрави. Бати Сунайчо 20 лева. Пачо 10. Тошунко 10 лева. Айде, Бирка, че има чашо клара, айде бе. Айде. От бати Йончо 20 лева. Живи здрави. Айде, япон беш накъде. От Веруско 10 лева. Лепче със стъпка. Айде, музика. Сезгини Сание, 20 лева. Айшето и Туркена, 25 лева. Живи здрави бъдете.
От бърточетката на мъдоженика 20 лева. Сакинка, оставено. Ади я помбеш на кабачо шоколара. Кумшика! Един подарък, Арабела и 10 лева за младоженците. Живи и здрави! Един сервиз, чаши, живи и здрави! От баба Натка, един подарък за младоженците. Ади 5 минути и чек малко де. Сара. Айде. Баба Мика и дядо Шефер 20 лева. Мари Бинна Сембуге Джеко Дурдун му. Мари Бинна Сембуге Джеко Дурдун му. Един подарък за младоженците. От колето 10 евро. От колето 10 евро. Кумшика. Баба Сашка 20 лева. На бомбона. Айде, бе, чожукар, беше така, бе. Айде, заколят един хубав кючек. Как се иди, е?
Кака се идее, 20 лева за мъженците, малото семейство. Един убав сервис, красив сервис. Жива, здрава, лелю. Аде, беше така, бе, ага. Кака севда? Да дой кака севда? Гелини, сютни ли не си гялсин? Сютни ли не си? Севда бу гялсин, севда бу. Йылдызын кызы гялсин. Да си платим лякото, айде. Шарко. Hadi beş dakika. Şarko. Камерата, прави са, брат. 40 евро. Геленин сютнинесинден. 40 евро. Севжан. Хайде, 5 дакаба, чошуклар. О, стоп музыка. Девятка, девятка. От Муртак? Севжан. Иска да поздрави всички. Гости. За живи и здрави. Ади, я ваша, ваша жуклар.
Нека се наблагодарим. Gelinin dayısı Simon. Ako biçe lele lele. Lele Hüsniye. O gitti. İnişte Sancho gelsin buraya. Hadi bayın işte. Hani bitti bataryalar gerekiyor. Zinyal karısından çıksın alayı burada haydi. Uşaklar açın açık havayı mı? Havayı açın mı? Şarko, hadi 5 dakika haydi. Sofrar arası haydi. Arası, sofrar arası. Selema. Hadi 5 dakika var çocuklar. Thank you.
От набулката бабата. Баба Гюлшена, 40 лева за моето семейство. Айде, бирка, чекаме чашо клар. Варненски кичек, айде. Също е, да, също е кичек, айде. Специално за Саймон, айди 5 минути ги чакай, айди. Сега да излезе Йолдуска. Йолдуска ги алсим, бре. Мерсим подара, ну. Чучурка да дойде, играй тука, иди. О, камерата. Къза нарача наш канал, бе. Един поздрав за Германия. За дъщеря и от Гюлшан. За дъщеря и Фатме. Зета Яшар. И за децата им. Гюлей, Гюнайдън, Бейхан, Арифчо. Айди, беше така, Джошо Клар, айди.
Хайде, ако сме изпуснали някой, да идва да си дава подаръка. На момичето Лелята и Лъска. От мъжката страна Ингеси Йолдус. Айде, Биркечук, бачаш глара, айде. Шарко. Камера, снимаш ли? Една блузка. За булка. Ти мъжко, малелео. За младоженника. За младоженника, една блузка. Още една блузка за младоженика. А, Биркечек, айде, Биркечек. Башна да башна, башна. Още една блузка за младоженника. Мъжка блузка, мъжка, не женска. Ома се гене, гюе. За булката. Една блузка за булката. Две блузи. Лелята и Лъска. Маркови са, да, Маркови. Доджи Габана, да. Мъжка. Още една блузка за момчето. Младоженика. Брайха. Бомбон му маре. Денис Галсин, бре, Денис.
За малкия Османчо. За принца Османчо. За най-малкия виновник. Камера снимаш ли, браче? А, така. Тука се, нали? Това е Джани ТВ. За бебито. Йолда Сабо, варма да. Айде, вер. Няма чанта. Вер чанта и да, айде. Има рабо, айде. Айде, бикия чек, бай, чушок, нар. А, паралар, хай. Сабо. И продължаваме с парите сега от кака Елдъска. Айде, Елдъска, айде. 20 лева! Айде, пик е чек, че бачо шоклар. Лева! От Йолдъска. Айде, бъч! Стоп! Как е Йолдъска? Иска да поздрави сина си Ерсин. Деца мирва в Германия. Нека да е жив и здрав цялото му семейство. Айде за него най-красивия поздрав. Кичека Варна. Айде! Айди, Елдъска, бъл, сен сен. 60 лева! От как е Елдъска? Айде, подържавайки, чекам, чекам.
80 лева от как Елдуска. Хайде, я ваша, ваша, хайде. Столева. Иска да поздрави мъжа си. Дете е починал. Джикито. Анам, анам. Си. Anamazda çalıştı. Anam çok da kazandı. İçim ben yavruları uykumu da uymadım oh. Anam gele de geçen be yavrularım be oh. Anam gele de geçen Писано от Батя Ривчевска да поздрави всички гости, които са уважили малото семейство. Живи и здрави! Поздраве от Аривчо! От Арив! Поздраве за всички гости! Арив! Арив! Чампаса! Геланам Gel de bak benim annemi Anam her gecinde Anam el kapılarına gitti Anam dilde, anam dile sordu bana. Oh, stop müzika. Hey, давай, слышишь?
Gel anam gel. Çıkın bakın Beykoz'da komşuları. Çıkın bakın. Benim de yavrular mı? Yaktın beni bellekim. Oh, alam yana da yana. Alam güller oldu. Benim de yavrularım en boyunda olmadı. Orkestra buyurun. Sağ ol. Sağ ol aga. Hadi sen şu Haydi. Yanayım yavrularım.